Как му се спи, не е истина. Съжалявам, че не има влога от повече от месец. So we're back with the vlogs, така че днес ще има два влога от София. Да, с един от най-добрите приятели Марто ще ходим към София. За един още наш приятел, който ще видите кой е с течение на клипа. Принципно трябваше да бъде тайна, но не. Третия мембър от нашия кръг в София е Софича, както видяхте от интрото на клипа. И да, ще се завърне. Спокойно. Багажът ми е готов, само трябва да се изкъпа, да се измия, да се направя зядене, оправям се и чакам да дойде. Чакам сега и Марто да дойде също, така че леко полека ще се забираме. Доста поема има за София, така че те влога ще бъдат брутални, затова се абонирайте и харесате този клип моменталически. Фън факт, нещо, което не ме кефи на тази нова причина, която си направих миналата седмица, е, че бербера не ми е взел тук малко част от косата и сега стърчи като невидял. Едно съм Minecraft характер. Бах тя ляка. Е, това да ще ме спасява през лятото. Като цяло аз нямам климатик, затова ползва вентилатор. На Popular Opinion, Mafia е една от най-добрите песни на Travis Scott за последните 3 години. След Astroworld. Тък му тръгва да казвам, че Марто изобщо не ми дига, но преди да се взема това ми върна обаждането и той сега тръгва към нас. Да тръгва да казвам, че малко аутозумна е камерата. Смарт ас бич. Тръгва да казвам, че сега Марто идва към нас. И след малко ще тръгваме някъде, смисъл около 15-20 минути. Значи, его тук багажа. Имаме раница, топът имаме раница и куфърче. Тук са ми нещата за джима. Това са ми тук дрехите. Yes, so basically, we go gym. Върто, опитах да зумна от камерата, за да мога да зумна да ти покажа тук, обаче не става. Да, това се спукилам, бро. Да, знам. Didn't expect. Чакай, как ти отвориха, бе? Fucking bullshit. Сеп, G. Добре, с теб. Добре. Наспах се, оправих си багажа. Между другото малко много е, ама. What the fuck? Че, а ти само раница ли имаш? Да. Да си гледам тази камера и си към добре, брат. Той си, ако не снима някакво, ай. Не, брат, е така, ще с камерата и ще си викам. Не, не записам документален филм за живота си, не, изобщо. Правя си журнали. Точно. Всъщност това са журнали, това, което правя. Това е видеожурнал. Имал си пот през живота ти, имаш потни жлези, майко! Значи хора, той няма потни жлези. Всеки път, като излизаме и е топло или ходим на фитнес, аз се потък като прасе. Докато той е сух. И е на сухо. No, I'll be joking. Чай. Пиши с лякта. Лякта. Лякта пириш. Наричам педофил. Кажи ми нещо, което да е по-вярно. Ако това част има в клипа, не, това не е вярно. Ще дебейтваме. Добре, ще. Окей, fuck you, buddy. What do you need? Окей. Окей, сега отиваме да вземем нашия мистериозен приятел, който ще видите кой е след малко. Това било хубаво, София, на родното събрание. Двама идиоти. Fucking hell. Сега просто се разкарваме. Накрая го е чупил. О, късина, оле. Окей, ми утре ще плога. Не, само това ще. Това е да кадър on me. Guess who's back? Не, аз. Fucking hell. Fuck that shit. Къде отивам? Моля! Къде отиваме, Марто? Добре, обясни ми. Добре, ние идиоти сме отиваме в Haunted Mansion, be like. Please call me, I'm called A$AP Croc. How's the cafe, boys? Insane.
What are you shooting at? Това не е Taylor Swift. Слабо, слабо, слабо. Това ще повече. Това повече от мен. Да, си дес повече. You ready, mate? Oh, that. Fuck you, little mate. Almost, almost there. 940. What the fuck? Професионален матч по хокей. 1-0 за Софата. What the hell, mate? Destroyed. То е нормално да може да играе, виж как пука. Не ще ме разби и аз не е лоялка. Да, да, е сега усмерам. Come on, daddy. You chose box number 8. И кто? Let's see some low top G, границе. Две. Сега. Това е добре. Това е добре. Не виж колко си имаш. Това е понеже живеем в путинска държава. Точно така, всичко е корупция. Чакай. Но са бро. 75. Let's go. Freaking cool. Where the top G? What's the top G? Come on! Top G! Ah! Damn! Аз държу. Марто, не, слопаме ли? Не слопай, no deal. Fuck him. Keep the box, keep fuck the box. Him. Fuck him, no. Сега ще има 100 тук, гледай. 100. Open your box. 100, гледай. Гледай 100. Както ви казах, трябваше да сменим кутията. Бус! Лузер! 7 билета! Бус! Не те познавам. Може да има 100. 11. Има и 10. Ай, на цели 100. 11, бошка, тръс. Им тръс ли ще се напълни? 11. Ти кога си му? Ще си някои наши да значи, че не са прибрали. Какво става хора в момента, че са 1:30 на улица? Не, в момента на София ви върши момента и сме монк менталити. Един малко се събудихме, два часа медитирахме. Да, медитацията е гейм чейнджер. Guten Morgen, my friend. Да, Богом. Yep. То малки, аз по малкия. Марто не стана изобщо, човек. Спи като пор. Ай, спи, ай. А пък аз стана 12 точно. Що ми се буди? Аз ще... Аз ще стана на 12. Кесел. Fucking hell. Това не става. Оф, добър ден, то вече не е доброто. Добър ден и на вас. Топ да функционира, бе. Съп, мейт. Брат, имаш нещо, ха? Какво? Нещо само мен. Това ще ме спиш много дълбоко, бе. Той не се спи...
по-дълбоко от мен спи. На мен като не мога да се събудат, ама него никой не мога да се събуди. Той спи по-дълбоко от мен. Аз да мина кученце вън, пише се събуда. Не иска си играй с теб. Да. Зои. Уи? Зои. Ноу, папа. Какво беше фитнеса? Моля още. Бата стеш се, бата. Пеевта. Get some packs. А, ай, това. Семинс. А, борт. Е, бати. Кейберг. Найс. Интересно. Интересно. Значи, най-добрият. Пакам всичко. Easy peasy. What is freaking going on, mate? What is freaking going on? Another one. Look at it. Another one, baby. Another one. He fell asleep. You fucking douchebag. He's dead, bro. Oh. Here's what we doing. Пакам тима за сезон Афонсо Дейвис. Слов през същото време снима. No. Чай ти, колко струваш, бе? Аз нищо. Аз нищо. Не, да бой. Не, слойх им ап. Това не е гейско изобщо. Това не е изобщо, абсурд. Значи... Не, да е кива. Моля ви се. Отива зима с Марта. Стига вече. It's time to get bitches. Напре, знаеш как се прави кредит на карта? Да, аз ням ти покажи. Не, не. Трябва да го язвим отзад. Кредит на карта. Майко си потен. Той иска писал неделя, днеска вторник. Брат, за мен днеска и утре, утре днеска. Ето, Марс, сега ще се къпиш ли? Не, брат, ще излезна потен. Why are you gay? Брат. Добре, че ли? В Биг Тонг. Биг Тонга, Биг Тонга, Биг Тонга. Show me how to fight for now. Nobody can drag me down. Nobody, nobody. Аз викам в Прага да отиваме. Мисля, отиваме в Прага, човек. Отиваме в Петър Чех. Пак и се спаве. Да. Не, майка ми, не ми е. Бата колена жега обаче. Много жега. Добре, айде вече взех свичър. Той какво така, си вземеш свичър, не? Не. Той си искаше да си вземе свичър, не? Мъжка ти наред ли си? Ама и после става студено. What's up, G? Top G? Bye. Той не е Сигма, той не се кефи на пуша. Се скочи върху теб. Ако скочи върху нея, ще получи инфаркт. Ти пък. Получи инфаркт, аз много мразя такива боговечки. Иши, иши. Зои. Какво става, Зои? Зои, не обича се. Верно, ме. No, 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 no. What the fuck, bro? Guten Morgen. Guten Tag. Ти да си махи костите от Зоуи, ако има някакъв. Тук да не е. Тук да не е. Дори не ме включиха. Нищо. Да, си като бях на фумиго.
като някой ни дразни, само към фокин. Това ме скипвам и да изобщо някакво такова му гледа бе. Сега, отиваме да ритаме. Пази рамците, тогава говори на камерата. Есеба. Тогава говори на камерата. Есеба. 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 Да. Изгубихме някъде топката. Докато играхме 150. Бич. Ге, върни да взема. Окей. Я, бро. We got it, yeah. Shit. We got Frank, bro. Yeet. It was at this moment that he knew. He fucked up. Не бях аз, бро. Това беше знак от Бро, I'm so sorry. I'm so sorry. Не му прощавам. That's sexual assault. Yo, what the fuck, bro? I need to see myself. But it's TikTok, или? Okay, okay. Кофчика. Мама. Кръм. Да, мами. Точно по-добре. Мами. Чао, чао. Чао. Чунг ми. О, не. Не, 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 не. Чао, пей шил, камч. Брата, дом чао.